Пред нея ми се бе. Вижда се облака, смятай. Ужас. Оставям се като някаква виелица. Направо. Не духа, бе. Не духаш на място. Пепелака го няма. Ти те предстои стъкла. Близо до пещера си. Пещера и зима. На това място. Мекоста. През 2006 януаря се. Рядко вали, ама като вали винаги изгори лятно време. На две жени. Две момичета. Тези момичета са били обезобразени, изнасилвани и брутално убити. Сети. Сестрите Бълнест. Така. Това бе финалното предизвикателство. Темата финалистите снови. Остава да ви покажем само още едно нещо. Малко какво се крие зад маските на тайнството жури и новият топ ясновидец на България. Останете с нас. Какво правиш? Клип ли правиш? Оха. Чупи се клона. А? Щупи се клона. Кой какво се чупи? Таман го имам как се щупи. Баща ти колата му отдолу. Тя е моята отдолу под другото. Таман го застих как се щупи клона. Слънчевата защита. 100% прозрачен, 100% лек. Ново, Nivea Invisible Fashion, защото красота е пленяваща. То добре, че оттатък духа насам. Не трябва. Шумките